Здравейте, деца! Аз съм Ради и днес ще говорим за една много важна тема. Това са емоциите. Всички имаме емоции. И е важно да ги разпознаваме. Дали сме щастливи, дали сме оплашени, дали сме гневни. Та днес ще ги разгледаме една по една. Имам за вас подготвени едни много интересни карти. Ще ги разгледаме една по една. Започваме с първата емоция. Тя е изненада. Понякога, когато не сме очаквали нещо, се изненадваме. Като например, Мими отваря кутия и вътре вижда балон, който изскача. О! И тя е изненадана, защото не е очаквала, че вътре ще има балон. Следващата емоция е щастие. Щастие. Щастието е трудна за разпознаване емоция. Понякога сме щастливи, а не го знаем. Например, Пепи играе с най-добрия си приятел на люлката. Усмихва се и скача. Той е щастлив. Той може да не знае, че е щастлив, но в такива мигове най-често сме щастливи. Следващата емоция е любов. Каква прекрасна емоция! Обичаме мама, обичаме татко, обичаме братчетата и сестричетата си, както и домашните любимци. Например, мама гушка малкото си дете и му казва: обичам те. Мама обича детенцето и детенцето обича мама. Това е любовта. Има много видове любов. И всичките са прекрасни. Следващата емоция. Страх. Страхът. Страхът не е толкова страшен, когато се замислите. Например, за страхът. Кошко вижда голямо куче, което лае силно. Той се притиска към мама. Него го е страх. Той чувства страх. Следващата емоция е тъга. Топката на Нина се спука. Тя сваля глава и очите й се пълнят със сълзи. Тя е тъжна, изпитва тъга. Или също така изпитваме тъга, защото ни липсват близките ни или приятелите, които не сме виждали от много време. Следващата емоция, която е голямо предизвикателство. Гняв. Гневът. Пример за гневът. Калоян иска да строи кула, но другото дете му я разваля постоянно. Калоян стиска юмручета, той е ядосан. Тук трябва да започнем, деца, че дори когато сме ядосани, дори когато сме гневни, трябва да се държим добре с другите и с разбиране. Те най-вероятно не могат да разберат, че правят нещо грешно. Следващата емоция е радост. Дани вижда подарък за рождения си ден. Тича, пляска с ръчички, той е радостен. Радостта много прилича на щастието, но се усеща още по-силно. Сякаш сърцата ни ще излязат от гърдите. Да? Следващата и последна емоция е срам. Всички ние понякога се срамуваме. И децата, и родителите, и госпожите. Всички. Пример за срамът е, когато Лили случайно разлива сок на масата. Всички я гледат, а тя се изчервява и гледа надолу. Не е срам, защото смята, че е направила нещо срамно, а няма нищо срамно в това. На всеки се случва. Запомнете, деца,
Всички тези емоции са напълно нормални. Всички ги изпитваме. И възрастните, и децата, и бебетата. Но е много важно да не се поддаваме особено на, например, страхът, тъгата, гневът. Нека общуваме с останалите с любов и с разбиране. И това е за днес. До следващото видео. Чао!